Най-богатият човек в света не е Илон Мъск, нито Марк Зукърбърг, нито Джеф Безос. Тези хора са прашинка в морето в сравнение с най-богатите хора в света. Тук говорим за хора, притежаващи цели държави, капитал от стотици трилиони долари, притежаващи най-големите компании в целия свят, имащи влияние над всички световни медии, политическо влияние върху абсолютно всички държави, както и върху здравеопазването, образованието и цялата система, в която живеем. Те определят системата. Те определят посоката на планетата Земя, както и с каква скорост се върти. А именно това са фамилиите Рокфелер и Ротшилд. Ротшилд не са просто фамилия. Те държат най-големия конгломерат в света. Конгломерат, под чиято шапка са сложени всички най-големи компании на света. Няма шоколад на света, няма телевизор на света, няма автомобил на света, който не е техен. Разбира се, всичко се случва с поставеното им лице Лари Финч. Те определят колко ще струва дадена стока. Те определят колко телевизия ще гледаш, как ще я гледаш, какво ще ти кажат по новините. А най-вече те държат Федералния резерв на Америка. Резерв, чрез който те спонсорират цели войни. Резерв, чрез който те купуват оръжие и го продават на едната страна, продават го на другата страна, сбиват двете държави и печелят и от двете държави. Резерв, чрез който именно спонсорират пионки като Илон Мъск и Безос да създадат бизнесите си, но бизнеси, които имат цел и тя е контрол. Огромните конгломерати Vanguard и BlackRock са именно тяхно дело. А Tesla и Amazon са едничка от хилядите компании, които участват именно в този конгломерат. Представете си за какво богатство си говорим. Оценено е, че Ротшилд, фамилията, разполага с над 300 трилиона долара капитализация. Или общо около 70% от световната капитализация. А на всичко и отгоре, те притежават и банките. Visa и Mastercard са техни. Тоест, те ви дават парите, с тези пари вие си купувате през тяхната банка техния телевизор. Гледате през този телевизор техните новини, докато ядете тяхната храна. Сега представихте ли си за какво влияние ви говоря? И тук не говорим за фантасмагори, тук говорим за чисто доказани факти. А с Рокфелер там става още по-интересно. Цялата фамилия държи почти целия петрол на света. Злато, метали, подземни богатства, всичко, що се копае под земята, е на фамилията Рокфелер. Общо взето двете фамилии работят заедно и имат горе-долу еднакво дялово участие в абсолютно всички големи компании, както и във всички големи фармацевтични компании, които се грижат за вашето здраве. Те спонсорират болестта, после ви дават ваксината. Те спонсорират войната, после ви дават оръжието, с което да се биете. Те ви продават автомобил, после ви дават петрола, с който да карате този автомобил. Те ви продават телевизор, после ви продават връзката, с който да гледате този телевизор. Купувате си абонамент за телевизия, те ви дават телевизията, която да гледате. Просто никъде не се говори за това, защото медиите са техни. Вие не можете да знаете тази информация, освен от съвсем случайно изтекли доклади от някъде, някой се е разприказвал, качват го в интернет и след 3 секунди е стрит. И някой набързо успява да го вземе, да го разпространи и на момента се трие. Помня, преди години имаше сумати и доклади, постоянно се говореше за тези две фамилии, в момента не мога да намеря почти нищо съществено за тях. Ще кажеш, че изкуственият интелект са го настроили в момента да трие абсолютно всичко за тях. Дори няма да са учудя, ако изтрият това видео. Защото именно в момента текат едни от най-разгорещените процеси по световния ред и образуването на новите световни норми. А защо Илон Мъск е най-богатия едноличен собственик на толкова много пари? Защото те го спонсорират. Те му дават тия пари, за да прави тия неща, защото в момента се образува една нова вълна на глобализация. И се нуждаят от технология, нуждаят се от сателити, нуждаят се от много технология, от свързаност, за да могат да стегнат населението и да му сложат чатала на врата. И просто Илон Мъск е бил най-близко до тях и са решили него да го изкачат нагоре в пирамидата. Но той е доста по-надолу от тях. Просто им трябва една личност, която да е официално обявена най-богат, за да не задаваш повече въпроси. Защото когато задаваш повече въпроси,
стигаш до тях. А кой е над тях? Оставям на вас да прецените в коментарите, защото всички знаем отговора. Харесайте клипа, абонирайте се за канала, ако ви харесват такива видеа и споделяйте с приятели, за да могат и те да се шокират.